Христос воскресе, приятели! Христос воскресе! Алелуя! Очите ми се напълниха със сълзи, защото... Супер! Дори ако трябва тези щурчета да спрат и да сваля микрофона, пак ще продължа да проповядвам. Днес ние няма да говорим за събитие. Днес ние ще говорим за решение. Кръста не е край, приятели. Той е кръстопът. И преди повече от 2000 години Бог, Син, взе решение да дойде тук на земята, да приеме човешки образ, да остави небето, да остави ангелите, да остави цялото творение и да приеме човешки образ, с който да живее тук на земята и да ни покаже правилния път. Там в Еденската градина двама човека посегнаха към дървото и откъснаха нещо, което не трябваше да бъде тяхно. Тук на Голготския кръст един човек върна обратно откъснатото. Нека да наведем глава и да се помолим. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. И ние Ти благодариме за Исус. Благодарим Ти, че Ти го изпрати, за да засвидетелстваш Твоята безгранична любов към нас. Благодарим Ти, Господи, сърцата ни са пълни с благодарност, пълни с радост, пълни с надежда. И въпреки, че сълзите напират и гласът ни трепери, то не е от страх, то не е от болка, то не е от притеснение, а от вълнение за това, което Ти направи, правиш и продължаваш да правиш и ще продължиш да правиш в нашия живот. Амин. Амин. Исус взе решение. Може ли следващия слайд? Но нека да ви дам малко контекст. Как започна всичко? Последната седмица. Така наречена страстната седмица. И тя наистина имаше доста страст. На този слайд ние виждаме как хората го приветстваха в Йерусалим, в тази пасхална седмица, празнуващи излизането на еврейския народ от плен. И в тази епоха и в този отрязък от времето те очакваха своя избавител, те очакваха своя спасител, те очакваха своя цар. И той влиза яздеш на отслед. Но както повечето от нас търсят Исус за спасение от дългове, от болести, от притеснение, от връзки, или за връзки, или за финанси, или за каквото и да е. Понякога аз си представям Исус в представата на хората като един облечен в черен панталон и бяла риза, стоящ в ъгъла на един ресторант с една бяла престилка на ръката, чакаш да бъде повикан с този жест. Но това не е Христос, приятели. И Той не дойде за това. Ние трябва да знаем заради какво дойде Той. Той дойде, за да направи път. И седмицата наистина беше страстна. Влезе в Йерусалим. Хората го очакваха в царския палат. О, този Христос, който винаги прави нещата различни от нашите очаквания, отиде в храма. После, накратко продължаваме ретроспекцията, трябваше да вечеря със своите ученици. И той им каза: толкова страстно съм желал да имам тази вечеря с вас. И аз си казах: каква страст?
Каква любов? Тук не говореше за изцеляването на болните. Тук не говореше, че страстно е желал да излекува, да изкара Лазар от гроба и да го възкреси. Тук не говореше за слепците, които изцели. Тук не говореше за хората, които бяха парализирани, които той изцели. А той говореше, че толкова много е желал да има взаимоотношения със своите ученици. И аз днес ви казвам, приятели, това е желанието на нашия Господ Исус Христос. Да има взаимоотношения с нас. И да, изцелението ще дойде като следствие. Да, финансовото благословение ще дойде като следствие. Да, съпругата или съпруга ще дойде като следствие. Всички победи ще дойдат като следствие. На това първо да търсим Неговото царство и Неговата правда и всичко останало ще ни се прибави. Изми краката на своите ученици, които бяха достатъчно мръсни. Можете ли да си представите през това древно римско време? Хората ходиха боси с сандали, цял ден е топло в този район от света. Кал, миризливи крака, той се наведе и ги изми, за да покаже покорство, за да покаже послушание, за да покаже как ние един на друг трябва да служим и да се обичаме и да се приемаме. И там, на същата тази вечеря, той ми каза едно откровение. Този, който си натопи залъка в същата чиния с мен, той ще ме предаде. И аз много пъти съм си казал, защо не назова името ми. И знаете ли защо, приятели? Ще завършим тържествено обещаване, но ние сме далеко от тази част. Защото тук стои всяко едно име на света. Тук стоиме аз и вие. Всеки един от нас с предателската си ръка понякога топи хляб в чинията на Исус. Мислейки, че никой не ни вижда, когато скролваме тъмното забранени сайтове. Мислейки, че никой няма да разбере, криещи се зад фалшиви профили, пишещи коментари, които са злобни. Мислим, че само в нашата глава е завестта към сестрата и брата, които сякаш по чуден начин успяват в този свят. И там ние потопяваме залъка си заедно с Исус в тази Господ. И това мина. Следващата сцена е сцената на Петър, който се отрече 3 пъти от него, който каза, провокиран от Исус: никога няма да се отрека от теб, дори да трябва да умра. И тогава Исус му каза: Петре, тази вечер още ще се отречеш от мен 3 пъти. Не сме ли ние така да поемаме толкова големи, велики обещания, да поемаме толкова велики неща, да направим за Господа? Аз съм пълен с идеи, хора. Имах среща с пастири от цяла България, пастири от доста градове в Англия. Миналата седмица, през изминалата седмица се бяхме събрали в едно място в Лондон, заедно с посланника на Република България и някой от неговия екип, хора от неговия екип, за да правим планове за българската диаспора в Великобритания. Ние всички правим планове. Едни ги правят с чисто сърце, като мен, дай Боже, амин. Други ги правят с мотиви да спечелят човешко одобрение. Сега след една седмица ще има едно мероприятие, на което много хора ще се опитват да превземат един парламент и да изявят своите желания. Но това не е наша работа за сега. Нашия дълг е да отидем и да гласуваме, не да оправим България. Не е ли така? Нека първо да се заемем с измиването на собствените си крака, пък после да почнем да миеме чуждите, пък и така нататък, и така нататък. И същата тази вечер продължава с Гетсиманската градина, в която Исус, сякаш слаб и немощен, се опитва да се измъкне. И четейки Божието Слово, виждаме как той отиде там и каза, агонизирайки. Представяте ли си, неговата пот се превърна в кръв.
защото той никога през цялото си съществуване, ако въобще може да се изразим така, не беше отделен от Отец. А сега заради поемането на човешките грехове върху себе си, той трябваше да се раздели, защото в Отец не може да има грях. И това мина. Може ли следващия слайд? И стигнахме до тук. Стигнахме до хълма, наречен Голгота. И там, на този хълм, вие виждате 3 кръста. Но всъщност това не са просто 3 кръста, а това е един кръстопът. И на единия кръст е изобразен по средата вечността, която е неизбежна. На другия кръст са изобразени, на другите 2 кръста бяха 2 разбойници, но в тяхните образи ние виждаме целият свят. Едната част са хората, които са разбрали своите грешки, разбрали са своите проблеми, разбрали са своята зависимост и нужда от спасение и от Спасител. И са се покаяли. А другата е: ако си Бог, що не слезеш от кръста? Ти ли си Бога? Не те ли познаваме? Ти си сина на дърводелеца, който ми направи завеждането. Ако наистина си Бог, помогни на себе си, пък помогни и на нас. Нямаме нужда от такъв Бог. Нямаме нужда от такъв слаб Бог. Имаме нужда от воин, който да ни води. И аз съм дълбоко убеден, че ако ти не можеш да следваш един такъв Бог, и друг няма да можеш да следваш. И ние сме заобиколени от религии, в които ти казват какво да правиш. Ти дават правилата за живота. И ти казват: или прави това, или те чака зло. Или прави това, или те чака наказание. Правила, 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 правила. А този по средата ни дава любов. Да, има правила в Христос, но Той казва: вземете моето иго и моето бреме, защото е леко. Но най-важното нещо, което Той ни дава, е цялата си любов и цялата си прошка. Амин? Може ли да имаме следващия слайд? И ето. Цялото човечество е един човек, и това съм аз. Или вие. И ти, гледайки този слайд, си на кръстопът. По кой път да поемеш? Дали ще продължиш в пътя, който води към тъмнината, или ще продължиш по пътя, който води към светлината и ще намериш надежда? Може ли следващия слайд? Кръста не е осъждение, приятели, а кръста е символ на любов. И аз съм толкова впечатлен от сценката, от това видео, което направиха. И не знам кой беше от тях, мисля, че Митко беше, който каза, че в едната си ръка държи спасението, а в другата ръка държи надеждата. Аз винаги, когато съм гледал към кръста и към Христос, който е разпънат на кръста, съм виждал не просто едно умоломощено тяло, един слаб човек, един изстрадал страдалец, който нищо не може да направи. Знаете ли винаги аз какво съм виждал? Позата, която Исус Христос е заел на кръста, не е на немощен човек. А тази поза, която Той е заел, всъщност е покана за прегръдка, приятели. Тя не е признак на слабост, а тя е покана за прегръдка. Тя е покана за показване на безрезервна любов, на безгранична любов, на безусловна любов
Другите религии имат условия. А Исус казва, единственото условие, което имам към теб е да ме обичаш, както аз те обичам, и да обичаш и ближния си, както обичаш себе си. Исус ни защитава. Исус ни обича. Такива каквито сме. Ние не сме перфектни. Стремим се към перфектност. Амин. Следващия. И ето, радостната новина. Христос възкръсна! Ако беше само кръста и този Исус, който умря там, без това, на празна щеше да бъде нашата вяра. Защото толкова много богове има на този свят, казва Павел, на които костите им са между нас. На един от тях има златна гробница, на друг има паметник, на трети има статуи. А на нашия Бог има единствено и само една дупка. Празна дупка. Празен гроб. Защо? За да тържествува живота на смъртта. За да тържествува надеждата над скръбта. За да тържествува победата над заблудата. Амин. Обърни се към човека до теб и му кажи, Христос наистина възкръсна. И, приятели, днес не става дума за още едно послание. Става дума за решение. Ще останеш ли там, където си, или ще тръгнеш към това, което Бог има за теб? Ако може лампите да ми пуснете, защото днес бях на преглед за нови очила и ще стане или така да се го дигна още малко нагоре. Приятели, кръста не те обвинява, той те кани. Но не утре, не когато си подготвен, а сега. Ако знаеш, че Бог ти говори, направи крачката днес. Ела при Него, предай му това, което носиш и приеми това, което Той ти дава. И аз искам да завърша с една кратка молитва, след която ние ще вземем нашата Господна трапеза. Може да се изправим всички, да наведем главите си и да затворим очите си. Аз ще ви водя в една кратка молитва и ако ти все още си колебаеш в сърцето си, кой е Христос, има ли надежда за теб, какво е вечността, този човек говори хубави думи, но някакси не го разбирам. Аз ще се моля за теб. Ще се молим заедно, вие ще повтаряте с мен тази кратка молитва. Просто ви моля да затворите очите си и да се абстрахирате от всеки човек, който е около вас и да повтаряте тази кратка молитва с мен, с вяра. Започваме. Господи Исусе, идвам при Теб такъв, какъвто съм. Признавам, че съм грешник, че съм вървял по свой път, а не по Твоя. Аз съжалявам за греховете си. Отказвам се от тях. Вярвам, че Ти умря за мен на кръста и че възкръсна и ми даваш нов живот. Прости ми, Господи. Очисти ме, промени ме. Давам Ти сърцето си. Давам Ти живота си. Амин. Амин. Останете така. И ако ти с вяра в Бога и с надежда си казал тези думи от цялото си сърце, следващото нещо, което ние ще направим, се нарича Господна трапеза. Или както в други вероизповедания